утро. Втори опит. Добро утро, добър ден. Добър вечер. Буенос Айрес. Има ли Буенос Айрес? Не знам. Сера, Буенос Айрес. Това е италиански. А, Буенос Айрес. Това е град. Знам, че е град. Да, ден 3 на Световния мобилен конгрес започна. Малко странно за нас. Вече мисля, че умората си казва думата, но продължаваме да сновем насам натам и с Фира Гранвия Барселона. В момента сме на щанда на GenBand, където всъщност Max Telecom представят своето приложение Voicer. И това е една от няколкото български компании на мобилния конгрес. По-нататък през деня ще минем през още няколко български компании, така че това е едно от интересните неща днес. Направихме няколко опита да видим устройства тази сутрин, не ни се получиха. Да, окей, на Вики му се получиха, на мен не ми се получиха. Играм въобще, чувствам се леко прецакан, но няма значение. Продължаваме с опитите да видим устройства и ще се видим след малко от събитието на Max Telecom и Voicer. В момента сме на щанда на GenBand, където е пространството на Max. Телефона ми звъни. Така, в момента сме на щанда на GenBand, където е пространството на Max, една от българските компании на Световния мобилен конгрес. Това до мен е прекрасната Мила Миленова, PR и реклама менеджер на Max, която ще даде нейните три посоки за бъдещето на Voicer. Кой е? На Макс, което е OTT решение, базиране на OTT. Като има три възможни посоки за развитие, които представихме днес. Едната възможна посока за развитие е обединението на OTT на различни оператори по света, което ще даде възможност да разговарят помежду си необичайно. Говорим за един голям потенциал в създаването на мрежа, да кажем 600 милиона потребители в една обща мрежа. Неограничени разговори, които са в целия свят. В целия свят, различни оператори, които се използват облака Кенни, GenBand. Втората възможност посока за развитие е апгрейдването на Voicer, развитието на Voicer до Mobile Wallet. Една концепция, която много се говори в световен мащаб, но все още в България не е позната. И третата интересна посока за развитие е превръщането на Voicer в Smart City App, който дава много възможности не само за проследяване на трафика, но също така и за паркинг информация, за откриване на паркинг място, за изпращане и тарифиране до минута, не до закривляване до час, както е в момента за паркиране. Въобще ли това са трите възможни посоки, в които би могло да се развива Voicer от тук насетне. Това са мечтите на Макс. Да, това са мечтите на Макс. Мечтите на Макс, запознахме се с тях на мобилния конгрес в Барселона. Ден 3 продължава, последния за нас тук. Ще се видим след малко. Вече сме на щанда на Oppo, на Световния мобилен конгрес. И пред нас има един телефон, който се зарежда. От по-малко 2 минути вече на 35%. Новата система за безлично зареждане на Oppo, която да използват, всъщност може да зареди телефона от 0 до 100% за 15 минути безжично. Ами в момента е включен в някаква жица. Доколкото разбрах, това е безжично, но може би не знам. So as you can see, every 4 or 5 seconds you get an extra percent. I keep it in mind. Втори опит. Продължаваме на щанда на Oppo. Това в ръцете на Виктор, не знам дали се вижда сигурно, да. Това в ръцете на Виктор е Oppo R7S. Той е 5.5-инчов смартфон с Full HD дисплей, който изглежда доста приятно между другото, но усещане също е доста окей. Много копиране на Apple, включително приложението на камерата изглежда почти идентично с това, което Apple имат в тяхното приложение. Не знам какво случи. Тук ти се го бъде изглежда. Да. Той идва с 13 мегапикселова основна камера и 4 гигабайта RAM, които са с процесор Snapdragon, Snapdragon 615,
което го поставя в средния ценови клас. Телефонът е вече на пазара, може да си го поръчате от сайта на Oppo, който работи в България, доколкото знам, не мога да го пробвам, защото сме в Испания, но би трябвало да работи в България. Сега ще видим още един телефон, който е най-новия модел на Oppo всъщност и приключваме за днес с този щанд. Преместихме се вече до по-новия модел на Oppo, който е F1 и компанията го нарича Selfie Expert. Му стил. Самият телефон е Selfie Expert, защото разполага с 8 мегапикселова предна камера. Има някои от функциите, които вече са ни познати от други модели, като... Добре. Това да прави каквото си иска. Не, аз го натиснах просто. Да. Помахване с ръка за снимка. Половината екран може да се използва като един вид допълнителна светлина, за да стане селфито по-хубаво. Иначе 2D дисплей, който винаги изглежда много добре. 3 гигабайта RAM, 2000 мАч батерия. Изцяло метално тяло, което е наистина приятно. Приятно изглеждащ телефон, който се прави по селфито. Да. Snapdragon 616, 13 мегапиксел основна камера. Това е, да, между другото, размера на екрана е много удобен. Това мисля, че е любимото устройство на Oppo. Тук има още някои по-стари модели, които няма да ви показваме, тъй като те са отпреди около година. И половина, даже. Даже и половина, да. Технологията за бързо зареждане наистина е много интересна. Надявам се до година да видим и в потребителски продукти и тук. Приключихме с Oppo за днес. След малко. Позовахме се на щанда на Fujitsu и имам доста красив аксесуар, но това не е моден аксесуар, а е умен пръстен, който разпознава в момента цифри. Може да служи за всякакви неща, за контрол на мултимедия, за контрол на по-големи машини сигурно и изглежда по този начин. Работи ето така. Здравейте от станда на HP, който е много натоварен, много добре осветен и вече в ръцете си държа HP Elite X3, който все още не е наличен на пазара, но и това ще стане през лятото в някакъв момент. Телефонът разполага възможно най-добрия хардуер към момента, QHD дисплей 5,9 инча, Snapdragon 820 процесор, 4 GB RAM, 16 мегапикселова камера, обществото, което може да се види телефон, притежава след това. Водо, прахоустойчив, милитари стандарт, но също след това е най-интересното. Най-интересното е, че с Windows 10 и може да се използва съвсем спокойно като настолен компютър чрез функцията Continuum на Windows, която става с една много приятна и удобна малка докинг станция. Но основно телефон предназначен за бизнеса, дори мисля, че няма да се предлага на така свободно участие клиенти. Както чувате, зад нас на щанда на HP е доста шумно. Мисля, че току-що някой се опита да открадне новото устройство, спря да се опитва. Или го откраднал вече. Както Вики спомена, доста набързо, тъй като не се е лудица в щанда на HP. Той е доста по-малък от тези на Samsung, например. Но въпреки това интерес е огромен и от медии, и въобще от публиката. Тъй като HP са направили едно устройство от най-висок клас. Причината за това е тенденцията в бизнес света като цяло от работниците и служителите на компаниите да носят собствените си устройства, лаптопи, смартфони, таблети и така нататък. И идеята на този телефон е да задоволи нуждите на потребителите, но и на бизнеса, като предложи Windows 10 устройство, което може да се използва за работа. Има специално приложение, чието име Вик ще ви каже. Workplace, което също е виртуализация на някои от най-често използваните приложения от Windows. Всъщност става дума за приложение, с което на този смартфон, когато е вързан с Continuum Dock-а, можете да използвате в десктоп среда всякакви програми за десктоп Windows, включително Photoshop, Office, Access и всякакъв друг софтуер на вашата компания или каквото си решите, което е много полезно. И освен този док, HP представиха и един нещо като лаптоп, което всъщност също е док. Той има батерия, дисплей, клавиатура и тракпад. Няма дънна платка, няма никакви други неща вътре в него, но има огромна батерия. Той се вързва с телефона бежично или чрез USB 3 Type-C
и може да се използва като лаптоп. Отново телефона е в джоба, лаптопа е много лек и малък. И в общи линии това е доста, доста интересен подход. За мен най-доброто използване на Continuum технологията на Microsoft, която започва да работи с Windows 10. Очакваме да видим финалния продукт през лятото, тъй като някои от неговите елементи не работеха или въобще ги нямаше на устройство, което е тук на Световния мобилен конгрес, но определено HP е една от компаниите, които спечелиха вниманието тази година. Сега отиваме да търсим Fujitsu, след като видяхме пръстена, искаме да видим още нещо. Bear with us. Здравейте отново. Може би някой от вас забеляза, че не сме в Барселона. Сега е, както виждате, ето тук, петък, 7:27 вечерта. В сряда прекратихме снимането в Фира Гран Вия поради здравословно лични причини. Интернет причини. Интернет причини. Температурата ми е 39 и няколко градуса. Може би сте забелязали част от време на време, много рядко покашлях на някои от клиповете. Да. Но много рядко, не натрапчиво. И това малко се усложни. Да, в общи линии Барселона беше така голяма лудница, че успя да разболее Вики. Аз имах две нощи на много здрав, непоклатим сън и съм изключително доволен, че колегите в редакцията на Highcom са достатъчно разбиращи и търпеливи, че да приемат отиване на работа в 11 часа. Обичаме ви, колеги. Абсолютно, да. В общи линии мобилния конгрес наистина беше едно огромно приключение за нас. Аз все още така си досъбирам мислите, но така първото обобщение за конгреса, което ще излезе малко след второто обобщение за конгреса, но да, може да го прочетете в броя на списание Highcom, който ще излезе на 2 март, точно преди празниците. Той има много интересна корица, която може да видите в страницата ни в Facebook. Много горди с нея. И да, като цяло много сме горди с този брой, много сме горди, че успяхме да отразим конгреса в него за толкова кратко време. И така, в ръцете ми, както виждате, вече е Galaxy S7 Edge. Вики е с стандартния S7. S7, да. Очаквайте ревюта на тези два телефона. Още, предполагам, още следващата седмица. И така, това беше приключението в Барселона. Едното изживяване приключение, което макар и малко изморително съм готов да направим. Той сме да повторим. Абсолютно. Всъщност ние ще го повторим в известна степен още следващата седмица. Вики отива в Франкфурт. Аз отивам в Катовице. Ще видите за какво. Следете Highcom.bg. Сега е момента да благодарим на Telenor за партньорството ни, за игрите, които правиха в Facebook и в Twitter, за нещата, които споделяха и за фидбека, който ни даваха. Изключително ценно. Благодарим на нашите читатели за също, най-вече, за обратната връзка, за позитивните, но все пак критични коментари. Наистина това е много ценно за нас. Така се учим. Щастливи също от коментарите, които бяха много точни и много, много хубави в смисъла, че наистина се научихме от тях. Абсолютно, да. Благодарим и на GoPro България за тази камера, с която снимаме. Естествено, не на 100% най-подходящото устройство за целта, но свърши велика работа. Аз ще имам възможността и през уикенд да си поиграя с нея. Ще отида извън София, ще експериментирам още, но като цяло, ако искате да правите неща, които изискат много движение и малко устройство, едно GoPro не е много добър вариант да направите добро видео, но отделете време да го проучите, тъй като аз не бях направил това и някои неща не ми се получиха, просто защото не знаех какво правя. Но се надявам следващия път да съм много по-добре с снимане, обработване и така нататък. И в общи линии това са, мисля, че благодарностите, които трябва да даде така, като реши на Оскар и да се получи малко. Да. Продължайте да... Златно. Абсолютно, да. Продължайте да следите Highcom, очаквайте още подобни готини неща. Надявам се да са били готини и за вас. За нас бяха много готини. Това беше от нас, това беше от мобилния конгрес. Очаквайте ни отново и четки от пиво. В сайта ни, в списанието, четете всичко и коментирайте. Беше удоволствие за нас. И ще се завърнем скоро.